Аз за бюджета вече казах. Той е разоряващ и неговата философия след мен и потоп. Бюджета не само, че е нереалистичен. Бюджета вече е неадекватен на текущите реалности. Да не говорим за предизвикателствата, които ни очакват през 2021 година. И ако вие сравните подхода на българското правителство към тези предизвикателства с подхода на правителството от другите европейски държави, ще се отговорите на въпроса защо ние сме на последно място в Европа. И защо тази разлика между нас и другите европейски държави продължава да расте. Следващият кабинет ще бъде поставен в изключително неблагоприятна ситуация. Опоскана хазна, фалирали домакинства и бизнеси, липса на приходи, нула реформи и най-вероятно социални напрежения. Защото приходите при този бюджет няма откъде да дойдат, а съответно социалните разходи неминуемо ще бъдат спрени. И този бюджет ни въвлича в все повече държавни дългове при все по-неконкурентна икономика. Вето ще наложите ли при това положение? Никой президент до сега не е налагал вето на държавния бюджет. Той е инструмент на правителството. Но това правителство трябва да има съответния разум да мисли какво ще стане с страната и след него. Не само да мисли в рамките на своя мандат. Пред ми се гледа делото за заличаване на партия Възраждане. Проблем ли е това за политическата система? Аз мисля, че този проблем трябва да бъде решен изцяло в сферата на закона, а не в сферата на политиката и в нечия партийна централа. Отмай се затягат мерките. Одобрявате ли новите мерки? Да, новите мерки са пожарни и закъснели. Говоря като комплекс, не само здравни, но и като пакет и баланс на здравни, икономически и социални мерки. Използването на тази криза за пиар води до загуба на човешки живот. 10 години лекарите, медицинските сестри напускат страната, здравната каса се източва, нула реформи, закриват се общински болници, лятото, знаете, се пропусна за каквито и да са действия и сега кабинетът се опитва да внуши, че виновни са болните. Българите умират не заради коронавируса, а най-вече заради хаоса в управлението на кризата и заради отказ на достъп до здравеопазване, както е по Конституция. Умират от лошо качество на живот, от липса на съответна превенция и профилактика и от блокиране на лечението на много други, не по-малко опасни болести. Затова моят апел отново към всички е да спазваме мерките, за да разтоварим колкото се може нашите лекари и медицински сестри, които работят извън предела на своите възможности. Да опазим нашия живот и живота на своите близки. Не смятате ли, че са достатъчно строги, тъй като има хора, които опонират на мерките, които сега се взима? Трябва ли да наистина да спазваме тази дистанция, да се ограничи движението, да се блокира до някъде страната за известен период от време, за да може да помогнем и на здравната система? Вие какво разбрахте от правителството и от съответните експерти? В рамките само на няколко дни. Нещо разбрахте? Това се ограничава движението на ученици и студенти, което... Не, ние разбрахме, че няма нужда от никакви мерки и в същия ден разбираме, че трябва да има много строги мерки. Въпросът е на баланс. Когато се налагат строги ограничения, които неминуемо изискват здравните експерти, и те има защо да го изискват, трябва с този пакет да се залагат и съответните социални и икономически мерки. А не когато изведнъж решиш да налагаш строги здравни мерки, тогава да започваш да мислиш каква социална и каква икономическа подкрепа ще дадеш. Както става сега с тези помощи, прословити от 24 лева, знаете, за 2 месеца неплатен отпуск. Кога ще ги получат хората? Евентуално след празниците ще започнат да получават някаква помощ. Това не е сериозно. А вече въведени въпросните мерки, смятате, ще помогнат? Това може да запитате съответните експерти. В тях е цялата информация. Президент, да питаме и за
решението на Народното събрание да не се свиква в Велико Народно събрание. Какво следва според вас тук нататък в този казус? Аз мисля, че конституцията на управляващите приключи още по-срамно, отколкото започна. Фарсът, който се разигра, е едно от най-грозните посегателства върху конституционализма в историята на България. Премиерът използва конституцията единствено за да спечели още някой друг месец на власт, с една цел – те да правят изборите по тяхната система. Но това, което става в българския парламент, подхода към конституцията, това е скандал, това е абсолютно недопустимо в една наистина правова държава. А какви аргументи отказахте да подпишете предложението на Димитър Митов за посланик в Румъния? Никъде в българската конституция не пише, че президентът дължи обяснение на външния министър защо приема или отхвърля дадено предложение за посланик. Смятате ли, че трябва да се замразят посланическите назначения до следващите парламентарни избори? Вчера имаше едно писмо на дипломатическия клуб. Не, не смятам. Има си цикъл на смятна на посланиците. Аз и това държа, и това са моите принципи, да изпращаме утвърдени, доказани професионалисти и дипломати от кариерата. Както виждате, явно наблюдавате тези процеси, политическата квота е снехме от 35% до под 20%. И аз активно съм работил за това. И България трябва не просто да изпраща посланници, които да управляват посолство. България трябва да изпраща хора, които да отстояват български интерес, да разширяват нашите партньорства и да помагат всячески на българския бизнес, да може да има една по-агресивна експортна политика. Господин президент, ще се кандидирате ли за втори мандат и очаквате ли подкрепа от БСП? Това в момента изобщо не е актуален въпрос. Още нещо искам да споделя за Република Северна Македония и всички проблеми около нея. Правителството години наред излъчваше щедри обещания за безусловна подкрепа за членство на Република Северна Македония в Европейския съюз. Резултатът го виждаме днес. Твърде късно, с огромно закъснение, правителството се сети, че трябва да отстоява националния интерес и затова именно изпадна и в изолация. След неуспешният опит на правителството да убеди нашите европейски партньори, че условият на нашата национална рамкова позиция, приета с консенсус от парламента, трябва да бъдат заложени в преговорната рамка. И затова сега ще бъде груба грешка, ако премиерите Борисов и Заев изиграят някакъв театър за пред публиката и подпишат една отново, мога да кажа, пожелателна декларация, какъвто е и договорът от 2017 година. Без ясни критерии, без механизми за верификация и без измерители за изпълнение. Ние имаме най-голям интерес и най-голямо желание нашите брати от Република Северна Македония да получат своята европейска перспектива. И точно за това сега трябва да изчакаме да се успокоят емоциите, да се въоръжим с търпение за един открит, спокоен разговор, така че да видим много ясно позициите на двете страни и да не се изкушаваме от бързи решения с имитация на триумф за европеизма от една страна и на конструктивизма в двустранните отношения от друга. Докато зад тази фасада продължават да гнят проблемите, заложени от Титовия режим и неговата идеология. България в тази ситуация, след като не успя да включи нашите изисквания в преговорната рамка, България трябва да даде съгласие за начало на преговорите, след като се признаят обективните исторически факти и когато процесът по изкореняване на езика на омразата и изкореняване на злоупотребата с нашата национална идентичност и суверенитет, този процес стане устойчив и необратим. Противното би означавало, вместо да интегрираме желани партньори, да интегрираме проблеми.
а България е отговорен член на Европейския съюз и не може да си го позволи. Благодаря.